Здравейте, момичета! Неделя, 10 часа и започваме нашата фейс тренировка против чадврат. Очаквам ви да се съберете и да започнем да тренираме заедно. По принцип съм в страхотно настроение, по-скоро с голямо нетърпение очаквах тази среща. Разбира се, като всички нас в момента и аз не мога да не бъда притеснена за това, което се случва в света. И по-късно, като се съберем, просто искам да кажа 2-3 думи само. А сега усмихваме се, запазваме мира в себе си и вярата в разума на човечеството. И също така, може би, всеки от нас усеща в момента, по принцип, понякога сме малко по-абстрактно свързани с болките на света. Някой повече, някой по-малко. Но в такива моменти, да, всичко става много реално. И така, ние продължаваме с нашата тема, с нашето свързване с себе си. И казахме по-късничко, още няколко минути ще отделим на въпроса с мира. И така, радвам се, че се събираме. Днес ще работим по една от много нашумяла тема, но в същото време е много видна в повечето от нас. И не случайно Световната здравна организация я определя като епидемията на новото време. Технологичната шия, така наречения чадврат, и той не е само от седенето в телефона, в лаптопа, той е от много неща. В края на краищата става въпрос това изместване на шията напред, което води до още много други неща. И най-вече до една болка, често подуване, събиране на лимфа, тук отзад в основата, промяна на осанката и абсолютно промяна на много точки в лицето. Днес ще работим комплексно, така както работя в програмите си, чрез мюинг, миофасциални техники, лимфодренажен масаж, елементи, дишане и специални упражнения за вратле. И така, започваме най-напред с дишане. Поставяме ръце, едната ръка на сърцето, успокояваме го, затопляме го, даваме си кураж и светлина, другата на диафрагмата, затваряме очи, притихваме, дишаме, успокояваме диафрагмата и корема, издишаме. Дишаме, започваме да подреждаме осанката, влизаме във вътрешния храм на тялото и се подготвяме за нашата съвместна тренировка. Дишаме, издишаме. И така, едно светло въже, светлинно въже, ни изтегля нагоре към безкрая. Ходилата са на земята, стъпили, вкоренени, стабилни. Ние се чувстваме в безопасност и усещаме този контакт и стабилност с ходилата си. Дишаме, издишаме, опашната кост отива надолу. Ето не е така, не хвърчи. Лекичко надолу, вкореняваме се. Гръдната кост. Представяме си един слънчев лъч, който е гали. И лекичко ние се изтегляме в посока на слънцето. Нагоре, надолу, нагоре. Има въздух между ушите. И това е позицията, която е една много добра осанка за нас. И нека да не забравяме, че осанката е ключа към лицето. И не само към лицето. Към здравето ни, към спокойствието ни, въобще към нашата реализация и самочувствие в този живот. Дишаме, издишаме. И сега преминаваме към техниката мюинг.
Както сме така, колкото по-подредена е осанката, толкова по-лесно ще правим мюинг, имайте в предвид. Защото тук става въпрос за чиста геометрия, нали, тялото, ако общо взето е, нали, по вертикала, а езика под прав ъгъл много по-добре стои, отколкото ако трябва нещо е такова. Той просто, когато има тъп ъгъл, няма как да се разтеле там. Разбирате ли? То няма как. И даже и да се разтеле, всъщност той ще се разтеле, ами не може да поеме цялата горна част на лицето и да си изпълни своята роля. И така, слагаме горе, залепваме езика, слагайте го, без да докосва устните и лекичко издаваме напред, лекичко долната челюст. Това е леко, едва доловимо, като тенденция. Без да я напрягаме, но в същото време, момичета, като леко вакуумче става, когато езика си заеме местото. Това, което не може, ако има нещо, което в момента не ви се получава, нищо, пробвайте, слушайте, за да знаете посоката, да знаете просто ключовете, индикаторите, че вървите в правилната посока. Значи, горе сме и веднага би трябвало да усещате първо. Дишаме само през носа. Когато там е езика, то няма как. Диша се само през носа и все едно дишаме с пълни гърди. И все едно наистина лицето застава в една нова позиция. Въобще ние самите се чувстваме много по-стабилни. Нищо кой знае какво не сме направили. Теоретично, но дишаме през носа, имаме една стабилност в лицето. Не случайно мюинг се нарича осанка за лицето. Техниката, която дава осанка на лицето. Стоим в техниката мюинг, дишаме, спокойно, слагаме усмивчицата, усмивката на Мона Лиза или на Буда, зависи кой както си хареса, така казвам на момичетата в проектите. И сме в една от най-добрите пози против чадврат и въобще против всякакви проблеми в осанката, както и по лицето. Дишаме, издишаме. Хе-хе, Нана, виждам те. Радвам се, че си тук. Лили, ти също. Другите момичета, нали, не мога да ги позная пък и те не се виждат вече. И така. Пускаме лимфата. Слагаме възглавничките меко, нежно над ключиците и започваме с ритмични, нежни движения. 1, 2, 3. Знаете, че лимфата обича ритъм и обича нежност. Усмивка, мюинг и пускаме лимфата, за да работиме на много планове. 9, 10. Сега странично по шията, лимфните пътища от лицето отваряме, пак с неки, нежни поглаждания. 5. Усмивка, мюинг, не забравяме. 6. Наместваме осанката. Аз правя тренировките. Да, може и седнали, но и когато сте седнали, пак държите осанка, пак спазвате всичко това, което ви казвам. И при седнали има други тънкости, които много, много пъти съм споделяла. Ако искате, пишете в коментар и отново ще направим нещо и за положението, когато сме седнали. Дишаме, издишаме. Ножички. Меки ножички от двете страни на ушите. Държим си усмивката с крайчетата на устните. Вижте как веднага крайчетата са нагоре, очите са нагоре, въобще цялата... правим си един усмихнат лифтинг, нека така да кажем. И то и настроението ни е нагоре. Така. Сега искам лимфата да дадем път, който е в задната част на главата. Просто с възглавничките. Хубаво, хубаво, хубаво. Хубаво, хубаво. Да няма задържане излишно на лимфа в мозъка и отлагане на всички тези неприятни неща, които пречат на мисълта ни. Дишаме, издишаме. И сега слагаме ръце отзад от двете страни, точно там, където би могло да има задържане на лимфа и
Тук на това пък му казват технологична гърбичка, а пък преди му се казваше вдовишка гърбица. Така че като цяло нищо ново под слънцето, но в момента много, много, много повече стоим в пози, които всъщност стимулират образуването й. Отваряме, издишаме. Дишаме, протягаме се, издишаме, плъзваме с възглавнички от седми прешлен в основата на шията, всъщност по трапеца и надолу. 10 пъти го правим. Дишаме, издишаме. Милинг сме. Знаете, че това е нашия вътрешен, просто го възприемете като вътрешен лифтинг, който си правим само с едно държане на езика на подходящото место. Дишаме, издишаме и преминаваме към упражнения за вратлето и за неговото препозициониране. Поставяме ръце на платизмата, загряваме зоната, леко надолу, все едно под тежестта на самите ръце. Хем да си починат, хем пък да действаме и в зоната. Ушите са над раменете, много е важно. Въжето ни дърпа нагоре, опашната коса надолу, т.е. бързичко сканираме как е осанката, я преподреждаме, ако е необходимо, и започваме. Дясно, център, ляво, център. Прецизно, внимателно, осъзнато. Момичета, това е, което прави едни и същи упражнения, работещи и тотално неработещи за други хора или в други обстоятелства. Това абсолютно го виждам на тренировките си на живо. В началото, нали, идват нови момичета и махат глава на където им падне. И много бързо, просто самите те казват, аз не мога да разбера, ние уж нищо не правим, но пък се чувствам толкова добре. И след това, и въобще то се вижда, нали? То се вижда и големи огледала има пред нас. И това е заради прецизността, ритъма, въобще обратната връзка, която получават в момента и самото тяло се препозиционира. Сега ще вкараме едно детоксикиране с езика. Значи, център. Езика, продължавайте. Изваждате го хубаво от корена. Хубаво. То става една гимнастика вътре. Все едно лимфодренажен масаж, ама вътре на езика. Знаете, че там има много лимфни възли. И гласните струни задействаме въобще в много плоскости работим. Дишаме, издишаме. Минаваме към следващото упражнение. Поставяме си ръцете на трапеца. Пак загряват трапеца, действат на фасцията тук и започваме. Въртим. Леко вдигаме нагоре. Връщаме. Център. Въртим. Максимално, но до там, докъдето има лекота. Въртим. Усмихваме се, езика проверяваме, ако не е където трябва го слагаме. И сега включваме още едно упражнение. С езика. Ако трябва си слагаме, помагаме си с ръцете. Въртим по часовниковата стрелка. Тук, момичета, бавно, просто трябва да се гледате в огледало и да гледате как няма много, т.е. държите баланса на мускулите тук, не такива напред-назад устата. Това също. В началото просто има страшно кривене, образуват се разни... То даже не е въпросът, че се образуват бръчици, защото толкова малко нищо няма да стане. Ами въпросът е, че изобщо не релаксираме мускулите, които са. Значи, слагаме.
Така, и после го съчетаваме с това предишното движение. Значи, от вътрешна страна релаксираме, координираме и съчетаваме с мгм, мгм, мгм. Обръщаме в обратна посока, продължавате. Всичко това упражнение просто в движение, в тази координация между едното и другото, абсолютно преработва подезичната зона. Лимфа, която има тук задържана, се активира. Мускулите отдолу, заедно с тези, които са около устата, в динамика. Нали? Това прилича на това, което ни се случва в ежедневието и особено когато въобще не сме, когато сме в стрес. Нали? Нещо друго се случва, ние въобще нито се усещаме къде сме, камо ли лицето си. Дишаме, издишаме. Раздвижваме се. И сега правим едно много интересно упражнение. Слагаме ръцете, приплитаме ръцете, слагаме ги отзад на тила. Ето, слагаме ги на тила. Отпускаме хубаво главата в тях. И сега, просто главата е спокойно, леко отпусната в ръцете, осанката е подредена. И почваме. Леко натискаме с главата, леко назад. Тоест, нали, ние обикновено сме така, сега сме се поизправили, но още малко една идея. Тук не е въпроса да е рязко, момичета. Тук е въпроса самия натиск, който главата оказва на ръцете и в същото време ръцете оказват на главата. Това е една от така наречените PNF техники. Реално техники, с които активираме, чекваме и преобучаваме невронните връзки мозък, тяло. В случая мозък, шия. Компютърна шия. Значи, финно е, леко е. То буквално, когато напреднете, все едно може в пространството да увиснете и вие само да се държите на този натиск. Натиска на главата и натиска на ръцете. Но в момента може малко да ви заболят ръцете, нали, да се чувствате. То е за няколко минути, не са даже секунди. Просто усетете. Усетете и това, което се усеща, е едно активиране по задната част на шията. И сега, ако може да затворите очи, без да махате този натиск, и просто да си представите мускулите вътре, шията, процеси, които се случват. Това, разбира се, нали, в програмите ми постепенно се случва. Това са нови неща, които в момента вкарвам. Не се почва от тая техника, но сложила съм за да усетите, да видите. Плюс това нашето тяло е много интелигентно, в повечето случаи прави нещата. Така че, нали, като се обяснат, така че просто 3 серийки. Цак. И сега тук на ръба, разбирате ли си, между действие и противодействие, между релакс и напрежение, такова, което умно, всичко това е много осъзнато. И това буквално, колкото повече стоите в това нещо, толкова повече активира целият гръбначен стълб. Сега, възможно е долу да се получи като компенсация долу в извивката на кръста. Да, защото трябва да се работят с наслагване, нали, нещата. Но като една отделна кратка техника е много добре и може да си го правите. Ако има такава компенсация, просто намаляте натиска. Разбирате ли? Коригирате се, намаляте натиска, лекичко отваряте гръдния кош, просто си правите една такава осанка, динамична, да. Дишаме, издишаме. И сега лек вибрационен масаж ще направим с реброто, защото е възможно да сме напрегнали в някои от упражнения шията. Ето, може с двете ръце едновременно, може така отделно, буквално цялата костна система започва да трепти и тия вибрации, които знаете, че са много полезни против остеопороза. Реално, момичета, има и остеопороза на лицето. Или резорбция, или все едно. Въпросът е така нареченото стопене на костите, което също много така се отразява.
хем отпускаме мускулите, хем даваме сигнал на остеопластите, клетките, които трупат колаген, включително и в костите, нали, те са 70% колаген, да не спират да работят. Усмихваме се, проверяваме къде е езика, слагаме го на правилното место, ако не е, защото той е нашия вътрешен фейс-йога треньор. Така го възприемете. Протягаме се, изтягаме се, дишаме, издишаме и преминаваме към миофасциални техники. Ще поработим първо с гръдно-ключично-сисовидния мускул. Той наистина е един от най-напрегнатите, най-големи щити, един от тези, които има най-големи щити от нашата глава напред. Леко се обръщаме, ако някой не го знае, като гледам повечето го знаете и все пак. Ето го мускула. Сега, вижте, момичета, леко хващаме така ухото, за да може ето точно тук в коста, в израстъка, той се вплита. Просто малко да поработиме с тази част, с вплитането на мускул, защото там има голямо напрежение. Нали? Буквално тя като е напред главата, той се едно виси този мускул върху този израстък тук сисовидния. Бавно, плътно съживяваме тук фасцията, идва кръв, въобще обем. Извършват се процеси в клетките и те оживяват. Малко зад зоната също може да се проработи. И почваме вече по самия мускул. Ето ни тук долу във връзката. Център, обръщаме се от другата страна, мускула, сгъваме ухото, това ни дава достъп до местата на включване на мускула в израстъка, тук той се вплита. Малко зад, тук е нещо като впадинка може да има, там много често има доста така голямо напрежение. Пак така, внимателно, бавно, спокойно проработваме. Бавничко, бавничко, бавничко. И отиваме долу на връзката. Тук с тази гръдната кост. Предната връзка на мускула. Дишаме, издишаме, влизаме все по-дълбоко в фасцията, съживяваме. Тя фасцията е като пластилин, нали? В началото е твърда, а колкото повече работим с нежно, с топлота, спокойствие, трябва бавно да се работи, нали? Пуска се, тя самата става по-еластична, като жива, като тя си е жива, да има такава структура и ни пуска се по-навътре и по-приятно ми става в същия момент. Дишаме, издишаме. А сега отиваме на трапеца. Знаете, че той е много напрегнат. Слагаме възглавничките. Малко, вижте, малко е така го подхващам трапеца. Бавно до ключиците. Езика е в мюинг, дъвкателните са отпуснати, устата е в леко вал. Шията е отпусната, скалпа. Дишаме, издишаме. И тези вечно стегнати
трапецовидни мускули, рамене. Тук в основата на вратлето стават все по-спокойни. Може малко разминаваме да направим с едната, с другата ръка. Усещаме това размекване, тази топлина, удоволствие. Дишаме, издишаме, дишаме, издишаме, дишаме, издишаме. И сега леко ще отворим гръдната клетка, защото тя е, другия фактор много голям. Там си иска много сериозна работа, както и с лопатките. Сега просто ще въздействаме върху малкия гръден мускул, някъде ето тук. Те много често са много стегнати. Просто правим такива въртеливи движения. Захванати са за ребрата и към рамото. Ето участък, много е свит. И това са едни от мускулите, които не дават да се разтвори гръдния кош. От другата страна. Слагаме палци и внимателно, плътно, бавно, спокойно затваряме очи и се опитваме да дишаме през тези мускули. Малко абстрактно, но и малко е занапреднали, но все пак пробвайте го. Тоест, хванали сме мускулите, знаем ги къде са, усетили сме ги, затоплили сме ги. И сега дишаме и с едно милиметри ги разтваряме. Разбирате ли? С дъха си все едно ние, те са стегнати. Ние лекичко ги разтваряме. Издишаме и те си в нормалното състояние. Една такава пулсация. Тук не е силата на дишане. Разбирате? Тук е, но тя пак е техника, която трябва да се надгради, но възможно е някой да може още от първия път да го направи. Аз за това го ви обяснявам, за това го ви казвам. И просто едно много хубаво отпускане ще усетите. Премахване на болката в зоната. Точно ето това сега, Дишаме, представете си ги мускулите лекичко. Лекичко ги отпускате заедно с дъха в синхрон. Издишаме. Дишаме. 3 пъти само го правим. И тук се усеща едно облегчение. След тренировката пишете ми, момичета, аз пак ще ви помоля накрая, кое ви хареса, кое усетихте, нещо направи ли ви впечатление, нещо ново регистрирахте ли, макар че те тикат много неща и тук не е идеята да мислите. И все пак, любопитно ще ме. И така. Още малко се потапяме в този мускул. И просто отваряме. Тук сега вкарваме буквално едно упражнение. Ето тук гръдната кост. Все едно точно издигате леко нагоре. Леко нагоре. Леко нагоре. Казахме преди малко, все едно един слънчев лъч я гали, той по 45 градуса, просто все едно е гали и тя лекичко отива. Ние леко отваряме сърце към слънцето, ето като моето сърце тук. Леко отваряме сърце. Леко. При това ключиците, знаете, те по принцип трябва да са равни, ако всичко е окей. И те като в усмивка застават. Отваряме сърчице към слънцето, вдигаме гръдната кост, ето е тук. Така, да си помогнем с леко потупване, хем тимусната железа, да я включим в играта. На всички нива да се подмладяваме, Так. Ето е така, може да е почукването. И не забравяме опашната кост. Тук не трябва да става такова нещо. Това не трябва да става,
хем тук е извивка това и хем врата. Не. Има ги чупките, обаче те са физиологични, една лекота. Винаги критерия за осанката ви е лекота. Няма ли лекота, значи нещо не е както трябва. Опитвате се да го нагласите. И ако не, идвате при мен. Дишаме, издишаме. Проверяваме къде е езика. И отиваме към финала вече. Отиваме отново към лимфата. По цялото лице сега ще след челото правим една лимфодренажна, бързичко, нали? Тук не ни е фокуса лимфата, просто включваме и тези процеси, тъй като знаете, когато се задържа лимфа, тялото е подпухнало. Тук много често се задържа отзад лимфа, отдолу се задържа. Но всъщност самата шия напред тя води до стягане на мускулите в шията и до задържане на лимфа. И аз за това съм включила и такива техники. Изцеждаме, нежно галим, ритмично, приятно, лека вибрация вкарваме. И надолу, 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 надолу по шията. И 10 меки, нежни, завършващи помпажни движения над ключиците, за да дадат посока на лимфата към големите колектори под мишниците. 9, 10. Леко да запечатаме скалпа, лицето. Хубаво, енергично. Разтърпваме ръцете. Хубаво. Усмивка Мюинг. Настроение, осанка. Поставяме дланите на очите. Леко ги раздалечаваме. И усещаме този нежен допир, момичета. Длани, клепачи, очни ябълки. Усещате как очните ябълки, напрежението там намалява. Лекичко намествате главата, докато правите това запечатване. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Усещаме се пълни с енергия и си казваме просто и ясно: аз съм красива. С цялата слънчева енергия, която сме събрали в дланите си, си повтаряме: аз съм красива. Отваряме очи, протягаме се и си благодарим, че направихме тази тренировка. Аз ви благодаря, че бяхме заедно и ако ви е харесало да бъдем заедно, утре вечер започвам 3 поредни вечери. Такива особени, интересни събития, по-скоро като лежерни летни вечери против кортизолово лице. Видях, че е интересна темата, тя наистина е много интересна, тя че е интересна, тя е много актуална, с всичките наши така женски амбиции, мисии, което не е лошо, че носим, но има и обратна страна на медала, така че от утре 8 или 9 часа се чудя, може би ще пиша да видя какво ще кажете, 8 или 9, може и тук да напишете, кое е по-добре. И понеделник, вторник, в сряда вечер ще направя специален вебинар, ще представя новия маратон, има много промени от старите, ще дам пакетите, с които може да участвате, ще има специална отстъпка, която е лимитирана по време за тези, които са на
уебинара на живо или пък които, нали, в времето се вместят, а тези, които са на уебинара, определено ще има изненада, подарък. Интересен е, както винаги. И така, очаквам ви, очаквам коментарите ви и още веднъж благодаря, че бяхме заедно. Да, и сега, понеже виждам, че сме най-много, просто фактически цялата енергия и така успокоение, което поне аз чувствам в момента, това, което ще кажа, освен всичко вече, което казах, е: момичета, нека просто да пазим, и не просто да пазим, а да работим за мира в себе си. Мира в себе си, мира в отношенията, мира там с колеги, с близки и въобще мира кой в най-такъв личен и интимен план. Разбирате ли? Защото да, наистина случват се неща и въобще всичко, което се случва е безумие, но и някак си все едно то е далече. В смисъл, то е близко нас, е страх, но все едно ние не сме свързани с това нещо. Обаче, това, което днеска, даже преди тренировката, това, което просто ми дойде, нали, след емоциите, така естествено, като всеки човек, по случващото се в момента в света, е, че наистина всеки от нас, всяка от нас е отговорен за този мир. Ние си мислим в себе си, със себе си говорим мира. Нали? Тая любов, прословута и така нататък, но мира, каквото и да, обичаш се, не обичаш се, харесваш се, не харесваш се, да си в мир с това нещо. Защото то не е толкова лична работа. Колкото и да прозвучи гръмко, големите войни са резултат от малките войни, които всеки от нас води безмислени. Нали? Вместо да гради себе си и да гради сътрудничество с хората около себе си. Даже и да не е любов, нали? Да е сътрудничество. Това пак не е малко. И така, приятен ден на всички. Да сме в любовта, светлината и мира със себе си и със света. Така. Сега го затваряме.